Здравейте, приятели! Аз съм Мирови с канал Готвене за начинаещи и както виждате в днешното видео отново сме на село, тъй като ще приготвяме една балканска рецепта, а именно чевапи. Чевапите са супер популярни в Сърбия, Босна и Херцеговина, Хърватска и като цяло Балканите. В България естествено ние си имаме нашите кебапчета, но те леко се различават от тези чевапи, които аз ще ви покажа. По принцип могат да бъдат приготвени 3 различни вида, а може би и много повече, но поне 3 аз успях да открия докато се ровя. Едните са изцяло от телешко месо, другите са от смес телешко и ягнешко месо, каквито ще ви покажа и аз днес, а третите вече имат и свинско. Тъй като реално чевапите датират още от времето на Османската империя, традиционно бих казал, че се приготвят без свинско. Затова и реших аз да ви покажа този вариант, който е с телешко и агнешко в съотношение горе-долу 2 части телешко и 1 част агнешко. Но може да ги направите и дори 50 на 50. Важно е каймата ви да има поне 30% мазнини. Всъщност приготвянето на чевапите отнема 3 дни, но аз си спестих малко време. Обещавам ви в някои от следващите видеа да опитам да направя рецептата по традиционният начин. А реално това, което трябва да се направи, да се купи месото, да се нареже, да се осоли, оставя се 24 часа, на следващия ден се мели на едра решетка, добавят се подправките, оставя се отново за 24 часа и вече на третия ден се смила на финна решетка, оформят се чевапите и след няколко часа се пекат. Тъй като аз си закупих готова агнешка кайма, понеже ми трябваше за друга рецепта, реших да добавя директно и телешка и да скъся процеса. Как подготвих каймата, вижте сега, след което ще се върнем тук, за да я оформим и изпечем. За чевапите тук пред мен съм приготвил около 1 кг телешка кайма, както и половин килограм агнешка кайма. Когато се смесят, общото количество на мазнините трябва да е около 30%, така че ако вие си мелите каймата, е хубаво да вземете такива части, които имат достатъчно мазнини, защото в противен случай може да се получи доста суха сместа. Като вкусяване аз ще използвам една малка глава лук, сол, малко сода за хляб, черен пипер, лют пипер по желание и няколко скилитки чесън. Като тук ще използвам една техника, на която попаднах докато се ровя за историята на чевапите. Всъщност чесъна няма да го сложим директно, може би с идеята, за да не стане прекалено силен неговия вкус в каймата докато отлежава, а ще го нарежем на ситно и ще го кипнем в малко вода, след което ще използваме тази вода за замесването на каймата. Както и друг път съм казвал, и при кюфтета, и при кебапчета обикновено се добавя между 5 и 10% течност на теглото месо, което имаме. В моят случай това е 1,5 кг, т.е. около 150 мл вода. Нарязвам скилитките чесън, тъй като след това ще трябва и да охладя тази вода. Между другото, колебаях се дали директно да не настържа лука и да изцедя само неговият сок, който да вкарам в сместа, но реших да го направя така, както препоръчват традиционалистите, просто да се нареже на ситно. Взимам чесъна и го слагам в касеролката. Оставям го да заври и да овкуси водата. През това време нарязвам и лукът на ситно. Може би някои от вас се зачудят защо има в съставките и сода за хляб. Моят приятел Джоко от кулинарният канал Ями Ями доста често също използва в неговите смеси сода. Според мен лично тя помага за регулиране на киселеността и по време на печенето после продуктите запазват по-добре сочността си. Слагам ситно нарязаният лук директно в голяма купа, където ще умеся сместа. Тук добавям двата вида кайма. Към тях добавям и подправките. Точните им грамажи, разбира се, може да намерите долу в описанието под видеото. Лютият пипер може да бъде кайен, както е в моят случай, или на флейки, стандартен пипер. Чесънът покъкри няколко минутки и сега мога да прецедя 150 мл, които ще оставя да се охладят добре, след което вече ще мога да умеся каймата. Към месото добавям вече охладената ароматизирана вода и сега започва месенето. Ако разполагате с планетарен миксер, може да го използвате и ще си спестите 6-7 минутки месене, което като цяло не е най-приятната дейност, тъй като каймата е ледено студена. След няколко минутки месене, мисля, че моята кайма е готова. А как да проверите дали вашата е готова? Вземете малко парче кайма, обърнете и ако залепва по пръстите, значи най-вероятно вашата също е готова. Стречовам и оставям за 24 часа в хладилник. Ето как изглежда каймата, вече след като е престояла 24 часа.
Сега малко ще я поразмеся, за да може да омекне, защото смятам с помощта на един сладкарски пош да шприцовам чевапите. Може естествено да ги оформите и на ръка, но според мен така ще стане по-бързо и лесно. Тук съм си приготвил и един дебел найлон, залепих с малко вода на масата, върху който всъщност ще ги шприцна. Гледам да изкарам целият въздух от сместа. Намазнявам леко найлона, за да мога после по-лесно да отлепям чевапите. И сега ще видим дали съм оцелил размера на дупката. Мисля, че с този размер се получават доста прилични. Както виждате, използвам ръба на масата, за да ги прекъсвам. Тук съм си приготвил една тава с найлон, в която ще ги преместя. Ако нямате сладкарски пош, просто си оформете на ръка чевапчетата. Така малко ще заприличат на ощипци, но ако ги търколите леко и по масата, формата им ще се поизправи и пак ще станат перфектни. Всички чевапи са вече оформени. От тази доза ми излязоха около 60 бройки, но разбира се, това зависи колко големи ги правите. Сега ги прибирам за около час в хладилника, докато разпаля скарата. Скарата ми вече е добре прегоряла. Характерно за чевапите е, че не трябва да се пекат на много силна скара, за да не стават черни отвън. И след като се сложат, така доста често се обръщат и се търкалят. С малко сланина ще си намажа скарата. Тук отстрани съм си приготвил и прясно изпечен хляб. Между другото, за него може да намерите видео също в канала. Просто потърсете самун или лепине. Също така като добавка нарязан на ситно лук. И понеже нямам каймак, ще използвам малко домашно приготвена извара, която според мен също ще се върже много добре. Разрязвам си и питката на половина, тъй като след като завъртя чевапите, ще я сложа върху тях, за да може да поеме от аромата и да се позатопли, макар че са супер пресни. Започвам да въртя чевапите, за да могат да останат леко златисти, а не с черни резки, както вече казах. Те не са желани в случая. В никакъв случай не ги препичайте, особено когато са само от агнешко и телешко. Трябва отвътре да останат сочни и еластични, така да подскачат буквално по скарата. Мисля, че вече са готови, затова ги вадя. Ако имате каймак, разбира се, използвайте него. Но в случая, както ви казах, аз ще си сложа малко домашна извара. Поръсвам малко от ситно нарязаният лук. Няколко чевапчета. Разбира се, няма как да приключим видеото без да опитам чевапите и да ви кажа как са се получили. Ухаят страхотно и на вкус определено не ме разочароват. Искам да видите колко са сочни отвътре. Ако някой от вас знае по-добра рецепта или по-правилен начин за приготвянето им, с удоволствие ще се радвам да я науча. Може да оставите долу в коментарите или да ми пишете в социалните мрежи. Там страниците са същите. Готвене за начинаещи. Ами хора, това беше от мен за днес. Надявам се, че клипчето ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да го споделите и с приятелите си, за да може да достигне до колкото се може повече хора. Чао, чао!